И здравейте, Днес ще играем с Коцидар БГ. Да. И днес ще играем на Roblox. Да, може. Не, защо? Да, на Counter-Strike. Днес ще играем на Counter-Strike. И той е нашия свидетел. Аз съм човека Коцидар БГ от как играхме Fortnite на Nintendo Switch. Което никой не го гледаше почти. Няма значение. Ма другите... Но съм тук! Имам едно видео, където има 30 няколко показани. Браво, аз имам едно, което е 124. Да. Буквално миналото. Ти като имаш сабскрайбъри, то... Представяш ли, 34 абоната за 4 години канал. Не. Ако не искаш да чуеш какво аз чух, чух ужасно нещо. Я. Хора... Чакай, дай да чуя. Уникално. Да. Тук съм. Така. Разпъни това оба със студио, поне на голем екран на горният монитор. Да, ще го направя. Чакай. Айде бе, вижда. Абе тя на долния монитор. Вижте ли си тук, бе? Много нагоре. Разпъни го, бе. Разпъни. Ще спреш ли, бе? Така. Така. Готово. Готово. Вие виждате идеално. Стой да си върна мишката. Добре. Да. И... Буцелио. Готово. Пипаш така микрофона, бе. Така. Ако ви харесват видеята ми, абонирайте се, лайквайте. Не да пипаш това, бе. Какво правиш, бе? Хората си мислят, че сме луди. Те не ми виждат. И по-добре. Чай, имам чу, че този микрофон ще падне всеки момент. И аз. Някак си стои. Някак си стои, бате, стои. Щеше. За малко нападне. Мале. Привет ни обри. Добре, ще правим трайното лав челендж. Няма смисъл да... Какво правиш, бе? Какво става? Чакай. Не да го буташ. Какво правиш? Тя наготвам го. Това звучи ужасно. Извинете, хора, но просто се опитам да го настроя. Сори. Да, никакъв проблем. Трайното лав челендж. Вау! Don't laugh or even crack a smile while watching this video. If you laugh, you lose. Аз не чувам you нищо. heard it right. Where most people laugh instantly. Super hard. Can you keep your cool under pressure? Think your part. Чакай да премести го на монитора. Стой. The champions. Добре. Unbreakable. Prove it right now. Ти There are чуваш 3 levels in микрофона. this round. Easy, medium, and the impossible. Не се. Не го чувам. Той е слушалки. Чакай. Ама то не го чувам, защото целият звук... Не се чува. Я се опромисли.
Ево. Трябва да чуш. Да, Let's сега see if you чувам. can win them Да, all. Маре, това трябва да... какво чисто Level се one. чува, майко? Stay calm. Stay Да, steady. сега хора. I dare you. If you laugh now, game over. Can you make it А through? поне разпани. Това е скучно. Това е... То трябва... То някой трябва много Controller comfort, keyboard precision. Azeron feels more like holding a controller than using a keyboard. Your thumb controls movement, just like a controller. Your fingers handle abilities. Аз така, да стане човек. Имам идея. Увеличи на макс. Увеличи на макс. Така чувам много добре нас. Виж, изслушай. Виж. Яо. Да, ние малко тестваме. Така я ще Добре. сега като се доближа до тебе. Ами, не знам. Май да. Чум. Да, чакай малко. Чай да... Е така. I heard that once you're able to complete the 300-pound Ау. grip string, Ау. then something Ah, crazy happens. Oh yeah, this how we do it. The game pit, man. Не, без звук ще бъде. Time to talk about Jesus Christ today. Oh, you're dead? Oh, okay. Well, you have yourself a blessed day. Okay, you too. Валя, аз чум. Маш чум звука, без да се доближам даже. Hey, bro, Еми, right here, ето. right here, G. You see my hand? You see my hand, bro? Стига, бе! Ай, Самар, Give it to чакай, me, G. спри се малко. Искаш да пробваш ASMR? Аз имам видеа. Здравейте, приятели! Стига, бе! Ти чакай, Брат, слагам микрофона. травматизираш хората. Какво правиш? Get your bitch. Слушай! Жиго иска да лети, ама не става. Hey, hallo. 20, 40,000, 3 million, $18, 4 million. Hi. Hey, wait a second. You got something stuck in your eye. Let me get it out for you. Oh, it's me. Абе, брат! Леле, това ми смешно. Чай. Ти не трябва да имаш YouTube канал. О, трябва, аз просто ще го правя. Ми спри! Добре. Кога спрем видеото, тогава ще го правя. Ok, mi gente. Bla, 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 bla. Ел. Ау. Ау. Фалерата е по-хале, бе. Бате, не! Чай имам да имам. Защото не го... Спри се! Защото не го опъваме. Ай, отиди на горния монитор! Кътни. Още една малки. Дай, аз сега дай на мен, дай на мен. Да, да. Какво правя? Абе! Трябва да го центрирам, матера.
Какво правиш? Опитам се да го разпъна на цял екран. Така! За да виждаме. Explota la diversión para toda la familia. Ven a subirte al huracán. Anímate a vivir la experiencia. El increíble número 1 de I want you to take a deep breath. 1, 2, and say out. Ô, Joey. Tem alguém te seguindo? Кой ти звъни? Ало! На кожа? Yes, you can. Мама знае. Как бе? Ви казах, аз ви казах. Какво? Само чакайте. Наглушене. Къде е това, бе? Абе! Не помня. Чао, чао. Виж как бе. Ама Торе ще не дойде тама! Не, ти не си умен и не знаеш как го направиш. Абе! Оголеми екрана на браза. Няма да го оголемявам! Ама ще стане. Така, ето. Да. Аз знам как да се заглушим. Да. Ама знам, че да спираме видеото. Така че, до другото видео! Ара.